поредния епизод. Ден 60. Примерно. Обект Хоталич. Тук да надолу правят улица след тая газ, дето слагат. Въпросът е за бокуците. Бокуците, дето им правих 2-3 клипчета, тъй си стоят. Даже се и размножават. Ага, няма ги, бе. Тук някой ги грабна. Значи са почистили. Ако не, струва ми се, че са ги почистили те от инфрастроежите, защото правят тук газ и им пречат на хората бокуците, понеже бокуците са по пътя. Но, да видим следващите спирки как стоят нещата. Нали, лозарска среща спирката. Няма го, бе! Аз сектир, бе! И тук го няма. Браво! Обаче другото, което е, вечер лампичките тук не светят. Някой от енергото ли, вече кой ще минава, кой се грижи за улицата. Тук е в 5 часа пълен ад. Газът е да бръкнат, вика няма да видиш кой бърка. Не може да преминиш. Ги момчета от инфрастроежи пердачат някой, тук на най-лошия завой. Значи браво на тези, дето чистят, очистили са всичко. Браво. Ева. Тук само, че не са. Марава, Мише! Кучето тук, бялото куче, никой не го взима. Върти са се покрай мишката, той го рани момчето. Те, спирките изчистени, обаче тук е най-ма дето тъй се стои сигурно вече малко повече от 3 месеца. Абе, той са ги изчистили инфрастроежите тези бокуци, 100%. С техните камиони са ги изхвърлили някъде, но гледай сега тук как се получават нещата на Врабчов Геран, на спирчицата. Човека си има къща, тук си има отгоре върху него бокуци, ама яко бокуци, и оградата му е заминала и си има и бокуци вече и от тях. Его, той... инфрастроежите го направили. Ама що не чистят бокуците? Нататък същата работа. Значи, тези бокуци са изчистени половината от инфрастроежите. Тези титаните не са минали изобщо, защото щяха да са изчистили тая спирка. Да. И продължаваме. Осветление няма тук. Осветление. Да се оправи осветлението на улица Хоталич, дето улица 38 нямаме. Добре, че тук свети на този човек къща. Моя приятел. Мати Лайло. 2+2. Въпрос е, че бокуците няма кой да изчисти вече 60 дена. Малко срам нямате ли, бе, да е, мама? Голямо лапане на тези пари, проекти, всичко пък. Ще умрем от бокуци, бе. Не от коронавирус, от бокуци. Ще мина и нататък. Чак до Хоталича ще стигна, за да видя. Там имаше още едни бокуци. Дали аджаба са ги чистили инфрастроежите. Писано, че бяло тук някакво бездомно. Или от тук пак има на пътя бокуци, значи всичко е точно. Не са минавали изобщо. Те пък направо натикани бокуците в на човека мястото. Майко, да ни чуват. Тук имаше също голяма камара с бокуци. Тук забате Минчо делито надолу улицата, дето. Тъй си стои камарата, бе. Грешка няма. Да. Джик. Нещо има интересно тук е пипано, ама не мога да схвана кой чисти. Сигурно инфрастроежи са чисти. Те са, ако са от титана, те ще дойдат да вземат голямата камара. Нали, Мишка? Клипчето е малко дълго, но не може да се търпи повече тези бокуци. Не може, разберете. Ги, тук пак стоят. Гледай, какво става. Гледай. Камара. Ще бъсна контейнера, пак аз. И тук на разкопките същата работа.
е лошо някой да обърне внимание вече, да дойдат да се вземат бокуците. Не е лошо. Наистина майтапа си и майтап. Клипчетата си клипчета, ама някой да дойде да си свърши работа, защото 60 дена стоят бокуците и тук същата камара голяма, гледай! Коста, отдолу гене, мириши, боклук, всичко гни и после дишани. Хайде!